Book 2 26 26 Сред природата Виждаш ли кулата там? Виждаш ли върха там? Виждаш ли селото там? Виждаш ли реката там? Виждаш ли моста там? Виждаш ли езерото там? Птичката ей там ми харесва. Дървото ей там ми харесва. Скалата тук ми харесва. Паркът ей там ми харесва. Градината ей там ми харесва. Цветето тук ми харесва. Според мен това е хубаво. Според мен това е интересно. Според мен това е прекрасно. Според мен това е грозно. Според мен това е скучно. Според мен това е ужасно. Според мен това